Скъпи приятели, потърсих Манол за контракоментар тази вечер по отношение на нещо, което наблюдавам във Фейсбук. По-скоро две неща. Първото е едни много интересни и любопитни кадри за мен на много странни чичковци, които се обличат в едни бели плащеници и назовават себе си рицари-тамплиери. Второто нещо, което забелязах, е също така доста любопитно като визия. Това е Манол с неговите приятели, които също правят възстановки, или по-скоро не също, той ще каже дали е също, които правят възстановки на разни антични, средновековни, исторически сцени и събития. Маноле, кажи, какво мислиш за тези хора? Обясни ми. Ето, аз съм в неведение, не знам. Какви са тези хора с белите плащеници, които наричат себе си тамплиери? Ами, не е много трудно да се прецени, като се види първо кои са хората. Бившата вице-президентка Попова. Полковник или генерал, не му знам точния чин, от резерва Румен Ралчев, който е от УБО, някогашното УБО. Хора, които са като покойния Божидар Димитров, свързани с старите служби и хора, които в действителност не са политически неангажирани. Това са хора, които са силно зависими от движението на руската агенда в България. Тоест, това са стари ченгета, хора свързани с Русия, хора понякога свързани и с бизнес с така неясен происход на пари. Това, което те са направили в България, не е един, а са цяла серия, множество бизнес клубове. Реално тия хора се движат финансовите интереси. До някъде и политическите интереси. Оттам нататък те са придобили някакъв реквизит, сложили са белите плащове, разкарват се с едни декоративни мечове, които нямат нищо общо с никакъв рицарски орден или с никаква историческа приемственост или с никакъв интерес към историята и културата на отминалите времена. Тоест тук в сравнението ти с шегите и закачките, с които аз и мои приятели се забавляваме, може да е само игрово, то може да е само шега. Защо казваш с шеги и закачки? На мен това ми изглежда много примерно сериозно и автентично като намерение. Точно както, например, има една известна художничка, чието име в момента не мога да се сета, която прави възстановка на българските дрехи от средновековието. Тоест българските носи до момента на падането на България под османско робство. Има разлика в намерението. Тоест, когато, да речем, ти и група приятели се съберете с цел наистина да правите историческа възстановка или да се интересувате от история на костюма, или от история на обичаите, или от, да речем, старинни езици или нещо от този род, тогава това, което вие вършите, е да се забавлявате с хобите си. То може да има образователна цел, може да има чисто игрова цел, така или иначе това е забавление. Да, радвате се на познавателния процес, нека да кажем. Точно така. Докато, когато ти си Румен Ралчев, когато ти си покойния Божидар Димитров, когато ти си Маргарита Попова и въобще този тип хора, когато ти си, примерно, Петю Блъсков, Ветко Ерваджиев. Те също ли са тамплиери? Да, това са ваши тамплиери, това са един вид... Тогава не мога да не задам въпроса за тамплиерството. Тогава не съвсем различно. Тогава вече не става дума за шега, не става дума за хоби, тогава става дума за сериозен бизнес клуб. Ще вметна един въпрос, вероятно ще ме критикуваш, но не мога да не го задам. Тогава важно ли е за тамплиерството колко водка можеш да изпиеш преди да повръщаш? Нямам идея, тия хора сигурно имат сериозен тренинг. Но думата ми беше за друго. Съществуват такива ордени по цял свят, такива клубове по интереси. Да. Разни ложи, разни клубове, разни затворени общества, с всяко със свой си церемониал и така нататък, които, честно казвам, не може да ги спреш да съществуват, нормално е да съществуват. Богатите хора имат известна склонност към титли. Когато не могат да ги получат от някаква голяма международна институция, примерно от Светия престол, или от Светия синод на Българската църква, или от, примерно, от кралицата на Великобритания или нещо от този род, те започват да си измислят приемственост, създават си собствени ритуали. Проблема с тъй наречените тамплиери е, че Светия престол през 2012 година и посолството на суверенния военен орден на Малта през 2009 година са излезли с изрични мнения по темата, че такива неща като православни хоспиталиери не може да има, че такова нещо като тамплиерски ордени не съществува в исторически смисъл. Защото този орден е унищожен някъде с началото на 14 век, примерно между 1307 и 1314 година. Орденът след серия от скандални съдебни процеси във Франция и други страни в Западна Европа е закрит. Даже католическата църква в наше време си задава въпроса дали това е било редно. Но така или иначе той е унищожен преди 700 години. Няма приемственост. Собствеността на този орден е попаднала в хоспиталиерите. Хоспиталиерите пък това са днешните малтийци. Те имат посолство в София. Те са много странен субект на международното право. Почти държава, но не съвсем. Ето тези съществуващи институции, които някога са създавали и които държат, така да се каже, авторското право, историческата приемственост, те твърдят, че такова нещо като тамплиерски орден
исторически смисъл в наше време няма. Просто няма. Тоест, правните и наследствените, тези, които са наследили имуществото и така нататък, твърдят, че традицията е прекъсната, няма го, не съществува, ние сме тези, да. Но такива останали няма. Няма, да. И включително Светия престол е изредил в своят документ по въпроса, е изредил кои старинни ордени продължава да поддържа и на кои признава известна легитимност. Те са между 4 и 6 ордена. Един от тях е суверенният военен орден на Малта, бившият хоспиталиерски орден. И всичко това няма нищо общо с тамплиерите. Някога тамплиерите там в 12, 13, началото на 14 век са били група действително рицари, оземлени рицари, богати рицари, които са получили устав от тогавашните папи и са се превърнали в въоръжена охрана на поклонниците в Светите земи, в Ерусалимското кралство. Добре, тогава те как... По-късно са унищожени. Как си обясняват, в смисъл такъв, аз като лаик, нали, по темата, веднага ще задам въпроса, чакай сега, ти говориш за Светия престол, говориш за Римокатолическата църква и изведнъж тези тамплиери български, те са православни. Това не е ли поред... също така един, как да го кажа, някакъв дисонанс когнитивен? Те няма как да са действително православни, защото на практика това не са хора, които, да речем, редовно ходят на църква, причестяват се и се изповядват. Вероятно, ако им зададеш въпроса, 3/4 от тях ще кажат, аз съм православен. Да, да, и аз съм крал на българите, да. Освен това, това са хора, които са най-малкото са от силен комунистически бекграунд и произход, т.е. схващането, че тия хора може масово внезапно да са се обърнали към някаква вътрешно осъзната религия, е нелепо. Това е, не мога да го повярвам, отказвам да го повярвам. Това по-скоро са едни, в най-добрия случай агностици, в най-така циничния случай атеисти, които се преструват на православни, отделно от това се преструват и на тамплиери. Няма как да, си, да не си католик и да си член на рицарски орден, това е само по себе си доста безумно, освен ако примерно този орден не е холандски или британски и не ти е даден от местния суверен, местния монах. Но не е това случай, очевидно. Тоест, това не са рицари. Това не е орден. Това е бизнес клуб, който си е присвоил някаква си воля. Откъде черпат те? Как обясняват те своята легитимност, своята автентичност, своята историчност? Как се обясняват сами себе си те? Имаш информация? Има един много интересен казус по този въпрос. Преди 2-3 години, интересувайки се от темата, попаднах на церемонията на подобен по-малък орден отново в България. То изобщо е интересно, че тия неща се случват в Източна Европа. Някаква малка група подобни рицари, в много дебели кавички, се самонарича православни хоспиталиери. Отново един абсурд. Тези православни хоспиталиери твърдят, че тяхната легитимност произлиза от някакъв италиански благородник, някакъв местен принц, който явно вече не е едър земевладелец, не е феодал в наше време, но италианец, има благороднически происход. Той е примерно, да речем, глава на някакви династични ордени, което е възможно дори в едно вече лишено от собствеността си голямо семейство. И той по някакъв начин е упълномощил някакъв български гражданин да стане, примерно, първия магистър или първия приор или първия въобще глава на тукашен клон на местен орден. Да. Тоест, не е изключено обезземлени и западни благородници, каквито все още съществуват, да срещу известна сума да благословят, така да се каже, да авторизират създаването на местен приорат или на местна командория или на местна структура на някакъв орден. Само че това примерно ще е семейен династичен орден. Примерно, не да знам, Свети Георги и Свети Константин, измислям си в момента. Докато вече ордена на бедните Христови рицари от Ерусалимския храм, както се е казвал оня орден преди 700 години, ордена с белите плащове и така нататък, охраната на светите земи, този орден е унищожен. Той не е бил династичен. Даже на принцовете, които са от разни големи фамилии в Европа, им е било забранено по устав да членуват с него, за да не би някоя държава да си присвои ордена, което е близко до ума. Той е бил международна военна организация, нещо като синикаски тогава. Чуждестранен легион. Да, това също. Това също. В наше време съществуват други такива легитимни ордени. Примерно, съществува все още бившият Тевтонски орден, така наречения германски орден. Той е в момента католическа благотворителна организация в Австрия. Има го. Обаче тези нямат нищо общо с него. Той също е бил кръстоносен орден. И всичко това не може по никакъв начин да се сравни с безобидното и симпатично хоби, което примерно възстановчиците на исторически събития имат. Да. Именно това е да се разнасяш със старинен костюм, да разглеждаш старинни миниатюри, да четеш старинни текстове, за да,
за да стигнеш до идеята как да реконструираш даден външен вид. Да речем, за мен разликата между тези две неща се изразява в нещо много просто. Да. Когато ти участваш в тези възстановки, ти не претендираш да си част от тази история. Ти просто пресъздаваш едно събитие, все едно снимаш документален исторически филм. Да. Докато тези хора, обличайки се в тези бутафорни дрехи, на бутафорни декори, да, с бутафорни мечове, те по някакъв начин правят заявката, че са част от историята. Да, това е по много причини заблуждаващо, нелегитимно. Освен това, там има проблем спрямо българската археология. Един от рицарите тамплиери в България, ако не се лъжи, професор Овчаров. Да. Който... Професор с фадромата, доколкото мисля, че беше. Същи джентълмен. Професор Овчаров обяви български възрожденски кръстове за тамплиерски, за да се понрави на своите меценати от орден, така наречения орден. Т.е. тук вече става дума и за една подмяна на българската история, историография и археология. Mm-hmm. Доколкото това би могло да е само бизнес клуб, който се занимава със своите си работи, окей, всеки плаща, е добре дошъл. Но доколкото вече става дума за пренаписване на учебниците, това не е безобидно. Ама тя комунистическа традиция включва фалшифициране историята в годините на комунизма и фалшифициране историята след комунизма, постфактум, с задна дата, че ние сме били добри, светлото бъдеще беше наше и така нататък. Комунистите си имат идеологическо оправдание, поне. Те поне се опитват да създадат някакъв идеал за човешката история, макар че той е, разбира се, лъжовен и доста вреден. В момента вече идеология реално няма. В момента има само опортунизъм финансов. И това е още по-лошо. Това дори е по-лошо дори от самия комунизъм. Ако може да съществува нещо такова, разбира се. Но май може. И затова нещата са хем смешни, хем тревожни. Още по-любопитно е, че този вид общества, тази титломания, да си лицар, да си сеньор, да си лорд, да си принц, да си такъв, без да си такъв, тя се разпространява из Източна Европа, страните от бившия соцблок, най-вече тези, в които руското влияние се е запазило, най-вече там, където няма лустрация, там, където ФСБ, КГБ, ДСЕ продължават да функционират полуформално, като вече едни унаследяващи се мрежи от престъпни кланове. И в тези страни, местната, така да се каже, Коза Ностра, вече източноевропейска, съвременна, пост-пост-пост-комунистическа, пост-борческа, вече мутро-олигархо-софистицирана, така да се каже, тя да развива специфична титломания. Хората искат вече да се доулегнат. Те вече не искат просто да се гърмят по улиците. Те искат да са сериозни господа. И да, съответно. И тези хора вече искат титли. Ако можеха да са графове и барони, щяха да са графове и барони. По-лесно да станеш рицар, някакси по-малко ангажиращо е, и затова те се правят на рицари. По същия начин аз мога да кажа, че съм патриарха на Константинопол или императора на Рим, или измисли си, да, краля на Британия, но не съм. Аз съм си Манол, ти си Асен. Ние нямаме... Добре, как си го обясняваш това? Защо? Кое поражда това? Защо точно в този вид бутафория е възможно и вирее в посткомунистическите общества и страни на общества, в които нямаше успешна лустрация? Ами... Може би обясненията са няколко възможни. Едното е чисто психологическо. Ти се опитваш да се самолегитимираш, а същевременно си носител на едно така почти героично схващане за самия себе си. И се опитваш по някакъв начин... Да, и след като обществото не те делегитимира, обявявайки, да, миналото ясно и категорично за престъпно, за черна страница, която трябва да бъде прочетена, изучена, но затворена завинаги. Да. Затова ти търсиш начин да зарецидив някакъв. Ти се героизираш, ти се превръщаш, да, в лицарите на кръглата маса. Вече ние сме добри. От рицарите с черните риси ставаш или с кафявите риси ставаш рицар с бялата мантия. С бяла плаща, точно така. Да, с бяла плаща. Там има проблем и от религиозен характер, защото Българската православна църква изглежда не успява да проведе централизирано отношение към този вид бизнес клубове, така наречени ордени. И Българската църква чрез свои прелати, чрез свои епископи, митрополитите на България, всъщност допуска церемонии на тези и на този вид общности в действащи храмове. Това е... Дори не е важно дали човек е точно източно православен, от чисто религиозна гледна точка, от гледна точка на практикуващ, вярващ човек, това е дълбоко смущаващо. Това е страхотен проблем. Просто никак не е редно. Отделно от това, действащи свещеници са участвали на техните събития. Точно това ще те питам. И то вече не става, но просто за така трябва, нали, молебен за офис. А тук вече се стига до легитимацията. Това е свързано и с един друг проблем, това е вече морален проблем. Това, че хора, които на практика са, мутри, олигарси,
шефове на мафиотски кланове получават... Бивши чингета от държавна сигурност. Точно така и техни протежета и, така се каже, адоптивни синове, получават тъй наречената архонска титла. Архонството е нещо като светски знак за почет, даван някога от Вселенската патриаршия в Цариград. В наше време е освоено от поне две митрополии в България. Това е голям проблем, защото това демонстрира, че българската църква не се управлява от цялото тяло на синода, т.е. от митрополитите заедно, не се управлява от патриарха, а се управлява поместно някакъв, доста феодално, доста разбридано. Някой би казал демократично. Аз бих казал феодализирано. Много прилича на това на феодализация и това легитимира мутрите отново. Те започват да се наричат едва ли не монсеньори, едва ли не стават рицари. Те са вече православно католици, някакви такива едни икуменистови атеисти. Да. Което или... морален и религиозен поглед е абсолютно отвратително. Това или, е ужасно. Казано съвсем просто, процеса на късане на опашката на гущера кулминира, завършва до този момент, не знам дали няма да продължи още нагоре, но кулминацията му към днешна дата е облагородяване на бившата... Ама буквално. На бившите мутрини. Облагородняване. Да, облагородняване и тяхното осинокървяване. Да, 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 точно така. Още няма кръле, но кой знае, може и да проима. Добре. Тогава, може би, така да вървим към финал, слушайки това, което ти ми казваш, се замислям дали няма да бъде по-справедливо да ги наричаме вместо рицари-тамплиери, примерно рицари на голямото спагетено чудовище. Те са малко рицари, но плащат и кинжала в нашите герои. Не, защото виж, дори в плащ и кинжал също имаш някаква историчност, нали? Имаш, нали, ако сложиш правилните символи на тях... Не, това са рицари, това са самозванци. Това са хора, които не са вярващи, това не са християни, по никакъв начин. Нито католици, нито православни. Да. Това не са рицари, не само като носители на добродетелите на кръглата маса, в този идеалния смисъл с блестящи успехи, не знам какво са. Това не са рицари по титла. Рицар е някой, който е бил произведен за такъв, примерно, от краля на Холандия, или от края на Швеция, или от кралицата на Великобритания, да, или от края на Испания. Това е рицар. Да. В наше време някои такива членуват в камерата. Да, някой, който има легитимната, историческата легитимност, не да произвежда рицари. У нас става дума за нещо, което ушкиме под формата на детска игра, но всъщност е опасен бизнес клуб. И който вече произвежда фалшификати в историята ни, а оттам нататък той може да произведе и големи финансови проблеми за страната. Защото това са влиятелни хора. На пръв поглед, аха, да, богатите си играят, може би нещо инфантилно, но не, не, нещата са по-сериозни. Защото касае историята, защото касае... Парите ни касае. Не, имам предвид, този вид богати игри, нали, както ти го наричаш, рефлектира върху прочета на историята. И това също, да. Да, изведнъж се оказва, че едва ли не цар Калоян, който формално или не е бил нещо като католик, едва ли не, след като е пленил кръстоносците при Адрианопол, той не ги е пленявал, избивал ги, но след като е пленил формално кръстоносците при Адрианопол, сразил. Едва ли не ги разселил из цялата българска страна, из цялото второ българско царство и тук е станало някаква, отново се е получило пак кралството на крал Артур. Не, това не е така. Това са митови легенди, то са сега създадени, сега образувани. Добре. Нова идеология. Ами добре, благодаря ти за този разговор, точно както предполагах, в рамките на 20 минути се вместихме, скъпи приятели. Мисля, че от прочета на Манол за автентичността на така наречените рицари-тамплиери в България стана достатъчно ясно за това, че поне по начина, по който аз го разбрах, говорим само единствено за бутафория, която вреди на историята, а вероятно и вредна за обществото, в което живеем днес. Благодаря много на Манол за това, че ми обърна удари внимание и не се разделяме, оставаме с вас до следващия контракоментар. Чао!